Здравейте! Тук с братенцето се работиме и правиме една авторска гривна с кръст, която ще я видите малко по-късно в видеото. Даже Биби, ако искаш малко приближи насам да се види. Така. Малко трудно избрахме, защото е първа татуировка на братлето му. Пък аз много се радвам, че тия първа татуировки именно аз ти правя сърцето. Малко трудно избрахме, защото се лутахме върху някои неща, но в края на кращата решихме да бъде нещо семпло и нещо, което е по-лесно за възприемане, така че ще видите в продължението на видеото как се случват нещата.